Здравей, куче! Днес ще ви покажем резултата от шлайфването на една врата на Mercedes S-класа 2008 година с различни пастички и бучки. И така, първият H9 Heavy Cut на Koch Chemie, две ръце. Както се вижда, самата боя има портокалова структура. Самото боядисване не е било качествено явно. И се вижда как на места просто са останали дефекти по боята. Ето, това не успя да излезне. Отраскано от друга врата или нещо друго. Дебела стърготина също от нещо отраскано. Не успя хубаво да излезне. Втори продукт Meguiar's Ultimate Compound. Една ръка с повече натиск на степен 9. С пастичка, пак с Wax Paste. Разлика с Koch Chemie почти никаква, с изключение на това, че може би тези дръскотини успяха по-добре да излезнат, но не успя да се справи с портокаловата структура на лаковото покритие. Облаците се виждат на вълни отгоре. Това е необработената част от колата. Разлика между двете. Има едно по-тъмно състояние на боята, но общо взето може да се каже, че ефекта не е поразителен. И преминаваме на следващата част. Значи тук минахме една ръка H9, една ръка F6 и накрая High-End Spray Wax. Като предварително съм минал с шкурка 3000 на Smirdex, за да може да намалиме портокаловото състояние на лаковото покритие. Както се вижда тук, бляска е много по-добър. Това е само една ръка с H9 без никакво друго покритие, след шкурка. Разлика, ето тук може да видите, не знам дали се забелязва, но лявата страна, където е по-обработена, има по-добър блясък според мен. И са загладени някои дребни дръскотини също. Качеството е 95% по-добре от останалото необработено място.